Здравейте, приятели! Аз съм Стиляна и най-напред искам да ви честитя новата година от мен и от WinBet. Пожелаваме ви 2026 да ви донесе повече поводи за радост и повече късмет. Вече ни донесе еврото. Сега започва носталгията по лева. За да преодолеете тази носталгия, час по-скоро, на WinBet даваме мега еврокеш. И още от януари ви посрещаме с умножен късмет. Да наклоним везните във ваша полза. Следете специалните дни. Подсказвам ви, че днес е такъв ден и можете да се възползвате от множителите на сайта на WinBet. Сега, всеки ден, с всеки депозит, вече играете за 2 мега награди по 500 000 евро, една на случайен принцип и една от бонус игра. Заедно с тях ви очакват джакпоти за над 4 милиона евро. Персонални оферти, дневен фрибокс с до 25 000 евро кеш и над 22 милиона фри спинс от Amusenet и EGT Digital. Както и бонус сфера с 3 оферти всеки ден. Освен бонуси, сферата раздава и до 30 000 евро пак всеки ден. Пеете си и си избирате. Бонус сфера, бонус сфера, бонус сфера. Но добрите новини не спират до тук. И през януари на WinBet продължаваме да умножаваме от 2 до 6 пъти депозитите, печелившите залози, бонусите, фри спинс, печалбите и талоните. Сега именно талоните ще умножат късмета на един от вас по 7 и ще му донесат наистина премиум награда – BMW X7. Годината и валутата може да са нови, но удобството и лукса винаги са желан подарък и нямам търпение да зарадваме някого. Сигурна съм, че и вие. Да започваме! Старт! Потребителските имена на всички спечелили талони вече са тук, в този таблет. Даваме им малко време да се разбъркат добре, за да има равен шанс за всеки. Чакаме. Чакаме. Пръстът на съдбата е готов да избере. И победителят е... Стоп! Виждате част от инициалите на късметлията на големия екран до мен. Честито! Вече сте гор собственик на чисто ново луксозно BMW X7. Наистина страхотен автомобил. Очаквайте доста комплименти от съседите. От нас безаварийно шофиране и още повече късмет. Още веднъж честито! А за всички останали това е само началото. Новата година има още 11 месеца. Приятните изненади от WinBet те първа започват. През февруари подаряваме още едно BMW X7. От мен, Стиляна, чао! И до нови срещи! Не забравяйте да се възползвате от днешното умножение на сайта на WinBet.